Детето в мен. Настанете се удобно. Затвори очи и осъзнай дишането си. Вдишай бавно, издишай бавно. Нека следващото вдишане е бавно през носа. Задръж за миг и издишай бавно през устата. Вдишваш бавно през носа. Задържаш за миг и издишваш бавно през устата. Усети как с всяко издишване тялото започва да се отпуска все повече. Отпусни главата. Отпусни челюстта. Отпусни раменете и почувствай как се отпуска целия гръб. Ръцете и краката тежко натежават и потъват към постелката, напълно отпуснати. Пълно отпускане. Усещай как цялото тяло се разхлабва и се отпуска още. Сега си представи, че стоиш в началото на малка горска пътека. Въздухът е свеж, ухае на цветя, ухае на трева. Вятърът нежно гали лицето ти. Слънцето докосва лицето ти с мека златиста светлина. Усещай свежестта на всеки дъх, лекотата в тялото. Погледни пред себе си. Тази пътека те води към място от твоето детство. Започни да стъпваш бавно и с всяка крачка усещай как се приближаваш до по-младата версия на себе си. В края на пътеката виждаш малка фигура. Това е твоето вътрешно дете. Ти на възрастта, на която душата ти има нужда от любов в този момент. Приближи се, погледни го в очите. Виж облеклото, косата, изражението на лицето, стойката му. Разгледай го внимателно.
С тих и топъл глас сега му кажи: виждам те, чувам те, обичам те, ти си важен за мен. Седни сега до него, усети го, свържи се енергийно и го почувствай. Попитай го нежно от какво има нужда сега. Може би има нужда от прегръдка, от смях, от игра, от танци или просто от утеха, от закрила, от сигурност. Дай му в този момент това, от което се нуждае, с цялата си обич. Усети как топла светлина излиза от твоето сърце, обгръща крехката фигура на това дете, стопля го, изцелява го, изпълва го с любов и сигурност. Протегни ръка, покани детето да се приближи и да влезе в теб. Усети как неговата чистота, радост и спонтанност се сливат с твоята зрялост, мъдрост, сила в едно. Сливане в едно. Сливане в любовта, увереността, силата и хармонията. Вдишай дълбоко и усещай. Усещай тялото си тук и сега. Почувствай пръстите на ръцете си. Почувствай краката, допира на дрехите. Знай, че твоето вътрешно дете е винаги с теб, обичано, защитено, прието. Хармония в едно. Любов в едно. Щастие едно цяло. Едно цяло в любовта.